Искаш ли да живееш на широко, на просторно, с високи тавани? Апартаментът се намира на Акт 16 на уникалната цена от 399 000 евро, без комисион към вас като клиент, на изключително комуникативно място, на изключително добра цена. Такива предложения на пазара на София просто вече не съществуват. Възползвайте се. Това тук може да бъде огромна гардеробна или баня, като всъщност баня с тоалетна вече има ето тук отсреща. Това е голямото помещение, което естествено е хол, като тук са направени връзките за кухненски бокс и трябва да ви кажа, че гледката е перфектна. Както виждате и самият коридор, самото антре е просто гигантско. Може да бъде употребено за много неща. Тук вече идваме към разпределението на спалня 1, която е със собствена баня и тоалетна, втората спалня, отново със собствена баня и тоалетна. Както виждате и дограми от тип френски стил, високи, големи, за повече светлина. Минаваме до трето отделно помещение, което може да бъде отново отделна кухня по ваше предпочитание или просто още една допълнителна спалня. Както виждате, всяко помещение има свой собствен прозорец. Клетката е прекрасна към Витоша и всичко това се намира в непосредствена близост до търговска сграда. В търговската сграда има аптека, има детски кът, има ресторант, има хотел. Намираме се на два главни булеварда, на околовръстен път и на Цар Борис III. Всички комуникации ги има тук. Трамваи, автобуси, на пеша разстояние се намира Нов български университет. Локацията е страхотна и всъщност ние се намираме на изхода, през който всички минават, тръгвайки за Гърция от София. Така че това е наистина специално предложение и е на Акт 16, предлага се директно от инвеститора, без комисионна към вас. Така че възползвайте се, докато все още имате тази възможност.